Здравейте хора, аз съм Любо, вече ми знаете името. В момента сега ще играем Minecraft Pocket Edition. Хора, ние... какво става? Ние допреди малко играхме онлайн, но Дани, той е тука. Той си свали в момента мобизен и аз до тогава ще си строя къщата и той ще дойде. Той в момента си свали приложението, което да прави клип. Де, що смееш? Ядеш ли? Яш? Бакуци. На всеки трябва да си има такова. Например, Shadow Hero. Понякога да здравейте хора, понякога здравейте печаги. Не печаги. Дидо погазва. Здравейте пирати. А понякога ахой хора. Алюш. Алюш. Ахой бе. Алюш. Арос. В момента приятелят ми май се включва. Чакайте, мога да си го осветлим, защото кой знае колко грозно гледа. Вот и така. Така се знам малко по-добре. Ето, май се включва. Бързо. Ето ни, изаме, просто боли ме. Пио на отваря, бе. Ти къде си? Къде си? Пате ли си, бе? Чакай, най-силния педал. Бе, Бранко, какво пише там? Да разбере, с това питам Дани. Където на той не се бави, да. Хора, за малко, че правим дребна пауза. Да, и аз. Хора, да знаете, че имаше един проблем. Съм се включила на братовчет ми Дани пистата. Даже аз си не го виждам. Здрасти! С един друг човек. Еш! Всяко правиш ти, бе? Хора, ще има и клип как играем трима. Аз. Тоя. И ето това. Ще играем Майнкрафт. Хора, да знаете, че ще има проблеми с на този телефона, Бранко се казва. Направил съм един клип с него. Ще има проблемчета и сега трябва да натискам пауза. Бранко, картината на Майнкрафт. Бранко е хоровото. И там Инстал. Деинсталиране. В момента му кам какво да прави. Да, наистина. Знам как да запалиме.
Къде си ти, Одан? Къща? Каква е къща? Черна. Къде ти е къща, бе? Дай, не те виждам. Бела, мегабайти сини. А ти ме виждаш. Точно. И се смъна едничко бели петна. Какво правиш? Това ще съм го направил. Не, да. Ти. Тъмно. Остани там. Не бе, пусна прел бе. Вода. Какво съм направил и аз? Какво стана, брал? Какво пишеше? Мене карам с него. Оф! Хора... С нами вече само ръка на хората, защото не става. Има някакъв проблем с набранко телефона и не знам. Затова ще играя сега сам няколко си минутки, докато Дани там се оправи и ще играем с него Майнкрафт, която ще е на флат. Хора, аз изключвам моята писта и отивам при онзи циган. При кой циган? Така. Или пък този циган ще дойде при мен. Виж как ме гледа. Виж как ме гледа, сега какви не видя. Женчо. Що ти е викал Женчо? Ох, що кьорф? И аз го той ти да кажеш. Виж, аз имам и имам някакво Лео да знае, че за тебе говориме. Хора, не мислете за луди, ама в момента говорим за един приятел, който в момента го пцуваме. Защото е викал на този си приятел, ще е Женцо. Женцо, бе, баце. Женцо. Хора, за сега, че престанем с този клип, Що ме? че има втора част от ТСА, защото ми омръзна и че правим пак сега там някакъв арча. Ни харесайте, ни абонирайте. Те вече се знаят какво да правят. Защото как се отказат нещо, не съм казал нищичко. Що? Защото може да не стане нищо. Така че... За всеки се случи, що не си го казва? Бутавка. И защото хекс не го казва. Казва го. Защото тарикат не е като Дан. Колко е вече, бе? 88,5 бе. Хора, само да ви кажа, защото любимия ми ютубър, който най-много ме кефи и игрите са му готини, има тази игра, която аз ще я искам най-много. Хора, между другото най-любимия ми ютубър, който ме кефи е Шаро Хекс. Ако искате, можете да му харесате клипчетата, ще напишете. Да не махни! Ма той хапе! Бранко! Виж какъв къде. Бранко, запри за малко. Не съм ти искал мнението му. Не бе, пука нали ми искаш мнението, само си казвам мнението. Добре, но тук ми. Добре. Шаро Хекс. Днес на училището госпожата нали ми кара да пише някаква другата госпожица и аз чак другата просто не знам, че се обърка. Че тогава За госпожата, ако го види. аз съм да разказвам.
Да, не от YouTube. Не от... Хора, ще има втора част. Да, и утре като отиваме в училище, госпожата може да види клипа и... Ама те накрая, че те не поставят. Път тя мога да го види, той излизат нови известия, Бранко. Колко вече процента? Бранчо, 33%, Бранчо. Добре. Без да взимам нещо. Абе ти не ми помагаш. Нямам за нищо да се съжалявам. Виж и за нещо. Кой се включва левткам? Кой се изключил левткам? Що се изключил? Що чак? Какво? Какво че правиш? И сега какво клипа, какво ще напише за мен? Вие в спектър не стаята. Ти не можеш да ти Хормоните ти бушуват, Бранко. Хапчета има ли за хормони, хора? Ако е така, напишете в коментарите да има хапче за хормони. Абе ти знаеш ли какво е хормони за секс? Здравейте хора, по-точно бакуци. Аз пак съм ви Дани. Днес ще правим втория част, колко съм казал. Точно така. Още какво? Че пребие приятел ми. Кой че пребиеш ти? Който сказал да го Хора, даже нямам идея какво да напиша за клипчето, нямам идея. Аз и така в края на клипа не съм играла онлайн. Хормоните. Що бе, грозник, къде си? Не, просто сгонява. Хора, клипът вече е към края, ще направя втора част, която ще бъде вече онлайн. Другата част ще бъде с онлайн, така че харесвайте, абонирайте се и не забравяйте да натиснете камбанката и коментирайте. Това беше от мен, чао. Ще има и втора част.